Добре, приятели, това е втора част на не как да си оправите, а оправям си бюрото. Та бяхме стигнали до тук. Подредихме вече шкафът. И шкафът. И под шкаф имах предвид тук и тук. И ги набутахме в това. Една кожичка, която ме дразни в много време. А сега отивам да остава проклещината тежести. На друго място. На едно место ще пробвам. Там мисля, че ще стане. Да, даже точно се хваща. Добре. Готово. Бюрото ми почти изчистено. Това е част от слушалката, така че остава тук за друг път, като си ги извадя, да си я сложа. Добре. Тук ще си слагам листята. Това не са всичките, има много. Доста са. Тук само се опитвам да рисувам змия, която няма да ви показвам, защото е ужасно глупава. Така, ще го отворя и вътре ще сложа тези листове, които току-що изрових от някъде. Имам още 500 бройки, които са на един такъв куп, които са в една като папка, дето се купува специално. И вътре е с листя. И ето, листята ги напъхахме тук. Това ще го бутна навътре и това там ще го набутам. Добре, това нямам представа, защото това го намерих под гардероб. И ще го върна под гардероба, не мога да всичко да намирам място. Явно майче бъркахме ситуацията. Явно съм слагала на всички болчета и съм направила на нищо цялото си бюро. Добре, ще го сложим при почти непотребните неща. Къде го сложи това? Ще има на мене място. Добре. Нека да продължим с клипа. Тези неща тук ще ги оставя, после ще намеря място. Това с джаржата на Тачи, която трябва да върне на приятеля си. Пиу! Но майче... работи. И вече даже и фенерът вече не работи. Проработи. Сега ще направя една глупост. Така, добре, това ще го дам на баща си. Това ми е някаква подвързия. Фенерът още свети, така ще го изключа. Уж нямаше батерия, а пък още свети. Добре. Това е зарядно от нещо, което не знам какво е това нещо. И леко ще го дам на Тачи. Това отива под гардероба. Опс. Това беше част от слушалката. Оп. Така. И това отива там. И това отива там. И ще да си бутна. Да.
Ще да го бута в гардероба. Добре, я да видим само. Разка по математика за работа в клас и идваш там. Съвсем лекичко да се видя крайчето му. Това ще го сложим тук. Това ще му намеря място под леглото. Тази гривна е мястото на ръката ми. Това ще го дам на баща си. Така се изчисти почти цялата стая. Отива буклук. Право буклук. Добре, да погледнем сега малко нагоре към бюрото. Ето и книжката. И ето да ви я покажа. Ето. Това е на Hello Kitty. Това. Имаше и други неща. Молив, гумичка и... 2 молива и 1 гумичка. И ето е тетрадка. Извинете. Ето е тетрадката. С бели листя. Така че ще си я сложа вътре. Както би направил всеки нормален човек, като я видим. За да не си я изгубим пак. Но ще я сложа отзад, за да се вижда по-красиво, като зимно. Така. Тези листя прилича на зимно. Поне така на мен ми прилича. Добре. Добре, че не бяхте тук, когато си оправях това. Беше голямо мъчение. Защото трябваше да гледам кои химикалки пишат, кои маркери пишат. Трябваше да мия това в поставката. Много неща правех. Затова сега имам още работа отдолу. Тук намерих още едно списание, което литва под леглото. Така. Имаме доста работа още под леглото. Да, чистене. Извадих доста кърпичка. Така че ще разбутам вътре една от кърпичките. Тоест повечко. И започвам да чиста, но трябва да забравих, че имам фенерче. Да му светнеш. Така светна. Добре. Но пък е слабо светещ. Затова ще да взема телефона си, за да светна. Дойдох. Ето го фенера. Къде изчезна? Да. Този е много по-силно светещ. Така. Хубаво трябва да почиста. Леле, какво съм правила отгоре. Явно като малка съм си слагала сополите. Това не съм аз, това е сестра ми сигурно. Но не, тя никога не прави така. И показва, излаглич горе, мали сополи. Сега отдолу. Сега така. Почти изтрих. Още малко. Секунда.
Така, готово. Трябва да още една капичка. Нещо. Постоянно става така, като искам нещо, винаги става по другия начин. Струва ми се, че ще има и трета част, защото скоро няма да свърша, сега в момента 10-та минута. А за една минута няма как да свърша всичко. Общо взето този клип, като го свържем заедно целия, стават 20 минути. Добре. Хора, мислех си, че ще приключа втора част. Но очаквайте втора част. Този път няма да ви подведа. Съжалявам, че съм се написала как поправям. Извинете, много. Ще напиша клипът. Оправям си бюрото на български, защото няма как да напиша бурото. Въпреки че така съм написала. Добре, ще се видим след малко, като ме намерите в трета част.